Силно, силно! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Айде, браво! Днешният 23 януари се превърна в своеобразен празник за Хасково. Познатият на няколко поколения в града Шапкар, Аврам Исак Ниего, навърши 100 години. Свидетелят на Холокоста посрещна гостите си от дома. С ведра усмивка, в крепко здраве и добро настроение. Кръвното ме е 80 на 120, пулса 60, сега толкова. Не пия, не пуша. Приятелите ми са хора, които са така не много буйните, да се каже. До ден днешен мъжът чете вестници и решава кръстословици. Именно това държи умът му буден. Всеки ден решавам по една кръстословица, обичам да чета вестници. Романи вече не чета. На времето четях Майн Рис, започнах с неговите романи. След това ме сега любим писател Енрих Мария Ремарк. Почти всички книги съм ги чел. Аврам има син, дъщеря, 4 внука и 4 правнука. Най-тежък беше живота ми през време на Втората световна война, когато се прие закона за защита на нацията. Това беше закон срещу евреите. Бех и в трудови групи, но това не ми повлия на здравето ми. Аз всичко приемах така, като временно явление. Празникът беше уважен от кмета Станислав Дечев, началникът на военното окръжие подполковник Петър Петков, представители на Хасковското военно формирование, на Съюза на ветераните от войните и на еврейската общност. Честит бъдете на много елета! Благодаря!